Варна, идвам при вас от 15 до 20 юли. На 15 стартираме с пробуждане на женската енергия и завършваме на 20 с един уникален нов тренинг, пълен с енергийни родови практики за жените в рода, родови програми, женски родови програми за сила и разрушение. Това е нов тренинг и ще го направя за първи път във Варна. И така, на 15 ви очаквам с най-трансформиращата женска енергийна практика, пробуждане на женската енергия, изчистваме кисти, миоми, хормонален дисбаланс, трансформираме се, отваряме третия енергиен център за паричния поток, сърцето за любов. Също така се освобождаваме от гняв, вина и деструктивни емоции. На 16 продължаваме с вълшебната мандала танц, с която разгръщаме, изпълваме се с женска енергия и също така сбъдваме намеренията си. На 18 телесно-психотерапевтична практика, 19 тантра практика за жени и 24-часовия тренинг, за който ви говорих. Заповядайте, ще бъдем отново в зала Антара Клуб Варна, центъра на Варна, в сърцето до Черно море. Аз съм Марина Бошева и ви очаквам!